Здравейте хора, аз съм Качи тук. С мен е Магняя в канал. Започваме механика от Майнкрафт, който е Ендеробот 676. Ендербот 876. Какво, като съм на Shift е по-трудно. Знам. Добре хора, това е третия епизод. Помните, миналия път не огриваха холма и сега трябва да търсим много място да го строим. Понеже го бараха. Къде си, бе? Този епизод няма да е особено дълъг. Виждате, имаме нов скин в Майнкрафт. То няма да е дълъг епизодчета, бе. Понеже... Ар някъде 30 минути да е. Ама моят канал не е удостоверен от YouTube и мога да снимам максимум 15 минути. Добре, 15 минути да е. И добре, сега... Що му стреляш? Хедшот! Бягам. Ма тук има ли PvP, бе? Да, но ви бе! Добре. Не искам просто да видя, защото видях, че доколкото видях, че не можеш да му стреляш. Дали не мога? Ня дай. Хедшот! Спри. Добре. Искаш ли храна или имаш? Имам 15 пили. Окей. Но там е вилиджа. Още малко. Има вилидж. Да, знам само, Хайде че това е отидем да го от видим. Той е от Warzone граден. Не можем. О, Вече го посетих този вилидж. И админите са минавали да го грифат. Виждам да мен дали ще оцеля така. Не, най-много се ще оцеля. Абе, това нещо е. оцели ме. Почти. О, май фак. О, фъг. Искаш да си направим хоме? Да, точно това ли събран с епизод. Да сечем дърва. Той тук А, е не, Warzone. ти знаеш как се прави рез? Да, само че тук не може. Значи много лесно може да те оберат. Трябва да справи скрит холма. Че... Хайде малко по-там, да не е съвсем при той. Харта идем на... Надалече ли искаш да ни е хомето? Дай ще го седнем, за да я ходим всеки път. За да никога А не... тук може да се сетнеш хома. Хайде бързо да е готов и до газ. Добре. Да вземем малко бяло дърво, защото виж колко много има тук. Добре. Той само Давай. да си граф... Той само да си графна брава, че иначе става много бавно. Направи ако може и на мен. Са тя фойверки, бе. Използва за блиците. И що ми дава да поставя крафтинг тейбъл? Ама въга не ми дава да поставя бъгнат крафтинг тейбъл. Ще направя още един. Работвам с цяло. Да, има такива бъгнати. Крафтинг тейбъли. Май бъг дейбъл. Като цяло в този епизод ще не си направим хоме. What a bug дейбъл. Ако искаш, когато тръгнем да правим хомето, ако искаш, аз ще да копам някъде, ти ако искаш ще правиш хома. Добре. Или обратното. Защото аз знам как да правят така, как ти го обясням. Някак си по-хубаво къщите с по-хубави покриви. Добре, но аз ще ида по-нататък да правя брава, че нещо като място е бъгнато. Добре, даме да грифвам, даме всичко. Човек, ще реджойна и ще се телепортирам с теб. Добре. Ама тук не ми дава да поставям блокчета. Защо? Да чупя? Не мога. Вау.
Аре да се отдалечим тогава. Хайде. Искаш да направим днеска един клип също на Гарио? Да. Добре. Ай. Значи как да се убедим, че сме в един сървър? Ти знаеш за ютубърката Нели БГ? Да. Знаеш ли? Да. И аз. Падна ми саплинг. Не мога да слагам. Вам. Чао. Руши. Що си избрал скин да ти е на момиче? А понеже аз съм... Ти си момиче. Да. О. Аз само пък момче. На колко си години? 10 ти. Yes. Уио. Как? Възможният ден. Не се обиждам, но малко твоя глас прилича малко на момчешки. Знам, повечето ми приятели заради това ме наричат Франкенщайн. Аз няма никога да обидя така някой мой приятел, така че няма да... Не очаквай да те обидя някога. Добре. Аз тук търся къде може да слага, за да почнем да строим този хом, понеже... Вау, тук някой е горил явно, защото цялата гора е подпалена, със сигурност. Няма как така от самия World да е. Я, тук някой... О, тук е Фенат, Стинлей. Не ли БГ няма. Но споменате хостера на сървъра. Моля? Споменате хостера на сървъра. Тук има ли такива випове? Има, нали? Тук ранг Gold е ранг VIP. И аз имам сървър, искаш ли по-късно да играем там? Добре. Може да се попитам един въпрос. Аз такъв. Откъде имаш? С раждането ли имаш такъв глас? Да. Добре, няма се смея. Уоу. Някъде тук ми беше стария хом. Ох, стига са ми звъняли, в момента снимам клип. Затваряме, защото те по време на клип не може. Тук може да се слага. Да? Не. Да? Тук може да се слага. Вам да спре този човек да ми звъни. Човек е да разбере, снимам клип. Добре. Аре някъде тук да си издълбаем такова за хоме. Добре. Я да крафтим една... Я сложи един workbench. А ти си сложил. Чакай аз да сложа тук един. Да се направя една кирка, да отида за кабелстон. Аз ще правя айронова, ще направя и на теб. Айрон? Да. Вау, къде имаш айрон? Имам и диаманти, и емералди, и полшънки. Може... От стария ми колко диаманта имаш? 9. Може ли да ми крафтнеш една дъмо нещо хубаво диамантено? Не, че просто нещо, може ли? Добре, и сега ще крафна една кирка от даймонд. Мерси. Една лопата, ако може, защото аз тук мисля малко да изравня. Добре, но отчал става ли да от айроната пазим диамантите малко? Да, става. Добре, ето че лопата е кирка. Мерси. Тук май... Тук ще се спамват такива... Как им беше името? Да, големи гадове. Да. Над. Не бе, аз трябва да го изравнявам. Значи я да се отбележим докъде може да чупим. Спокойно, щом веднъж ми Да слагаме, де. Значи до този workbench може да слагаме.
Значи, аре да почнем да строим хома некъде там. Много и остров, че там изглежда приятно. Вау, админ го направи. Ма искаш ли тук да си го направим? Аз запътвам към моя остров, че да го правим. Къде отиваш? Те ще се телепортира и ще видиш. Тук има огромно такос. Тото аз тук живея. Къде живееш, бе? Имам предвид, ела да че... Вилич! Къде, бе? Там. Там никой да не го е виждал. Дано. Ле. Виждали са го. Трябва поне да потърсим ферма за храна. Добре, гриф, тук виждали са го. Ей, къде да вълтува? Вау, има тук вилиджери. Да видим какво трябва. Да то можем да разберем колко. Да видя от колко. Аз ще взема малко кол, така ако стане... Добре, аз сега трябва да свършвам с клипа. Добре. Аре, ей там вече да почнем да строим холма. Колко минути още ни остава? Още около 3 минути. Добре. Аре там да почнем да строим холма. И в другия епизод ще го... Евентуално ще го довършим. Тото аз строя извън камера. Чекай, те пък остана. Ело, тук ли ще правим хома? Ей там, че има повече дървета. Поблизо сме. Къде? Ей там, че сме по-близо до по-хубави ресурси. Така, я ми покажи направо. Еладе? Мистер Хиван скин. Скина на Хиван Бу. Ей тук смятам да си го направим нещо като въздушен планинен холм. Ей те да го наредим. На планината. Това трябва, значи, да ми крафниш една брадва и да отсека тези дървета малко. Нямам предвид горе, имам предвид да го направим нещо като небесен холм. Във въздуха? Да. Да взим като бомбния бък. Искаш ли тук да направим, защото мисля, че е хубаво място. Ела да довършим епизода. Добре, идвам. Те хора, с мен беше Ендербот. Съм да му числата. 876. Добре хора, това ще е от епизод номер 3. Харесайте го, оставете коментар, сигурно в следващия епизод ще имаме холм и малко повече армор и по-добри от тези ресурси. И чао, бе!